Привет, Йокич! Аз също реших да се включа в това предизвикателство и реших да прочета едно твое произведение, което наистина много ме докосна и много ме отвия точно там, за където стана въпрос, а именно Истанбул, закуска за душата. Истанбул не се яде, той се вкусва. Като бавно отпита чай от чаша без дръжка. Като мисъл, която не бързаш да произнесеш. Градът е маса, покрита с противоречия. Модерно и османско, буржуазно и бедно, завито в ленен плат с вкус на зехтин и звуци от минаре. Чаят тук не е напитка, то е молитва. Поднася се с две ръце и се приема с респект, сякаш ще се поверява древна тайна. Кафето идва по-късно, след като вече си благодарил на утрото и си избрал думите си внимателно. Тук всеки е гладен за храна. Тук хората са жадни за преживяване. Седят дълго, гледат се в очите, оставят тишината да превежда между езиците, между светското и сакралното. Обичам тази закуска. Не защото съм гладна, а защото ми напомня какво значи да присъстваш. На себе си, на масата, на живота. Истанбул е ориенталски поднос, върху който всяка емоция е подправка. Захар за спомените, сумак за тъгата, бахар за онова, което още не си готов да изречеш. И всичко това ухая розова вода и мастика, напечена с осамена пита и на дим от смола, който се вдига бавно нагоре, сякаш носи вест от друго време.